Здравейте! Вие сте с nvo.bg. Вие сте с уроците по математика на Райчо. Така, днес ще си говорим пак за еднакви триъгълници, като ще вземем да решиме някоя задача от учебника. Имам ли учебник под ръка? Използвам този учебник, който е на Архимед. И там ни казват следното. Каква е задачата? Ето задачата. На чертежа, който аз сега ще ви го покажа след малко, като го нарисувам. Докажете, че два триъгълника са еднакви, ако имат съответно равна страна, равна медиана към тази страна и равен ъгъл между страната и медианата. Добре, рисуваме си два триъгълника. Ето го единия триъгълник. А вторият, понеже ще бъде копия на първият. Чакайте, първо медианата. Медианата значи средата. Да кажем, ето тук ще си отбележа, че това е средата. И това е медианата към средата. Този триъгълник е А, Б, С, тук точка М, медиана. И този триъгълник си го копирам. А вие си го нарисувате пак. Копи, пейст. Това е триъгълник А1, М1, Б1, С1. И те казват така. Докажете, че два триъгълника са еднакви, ако имат съответно равна страна. Значи, да кажем, ето тази страна им е равна. А, Б и А1, Б1 са равни. Пишеме дадено. А, Б е равна на А1, Б1. Пише съответно равна медиана към тази страна. Тоест, CM е равна на C1, M1. CM е равна на C1, M1. И накрая ъгъл, който равен ъгъл между страната и медианата. Избираме си един от двата. Дали ще е този, да е равен на този, или този да е равен на този. Все едно е. Избирам този да е равен на този. Сега ще го запиша. Ъгъл BMC да е равен на ъгъл B1, M1, C1. Това ни е дадено и казват да се докаже. Триъгълник ABC е еднакъв с триъгълник A1, B1, C1. Доказателство пишеме. Как ще докажем това? Трябва да докажем, че двата триъгълника са еднакви по някои от принципите. Дали по първия, дали по втория принцип. Първия принцип гласи, че два триъгълника трябва да имаме две страни и ъгъл между тях, за да докажем, че тези два триъгълника са равни. Ние едната страна я имаме, но втората я нямаме. Трябва да докажем, че тази е равна на тази или че тази е равна на тази. Едно от двете трябва да направим, за да докажем, че тези два триъгълника са еднакви. Ами, избирам си едното от двете и почвам да действам. Така, разглеждаме ето този триъгълник. Кой триъгълник разглеждаме? Ето този триъгълник. Триъгълник C1, M1, B и триъгълник CMB. Тук не съм показал. Ето вижте, пише
Трябва да докажем, че триъгълник ABC е еднакъв с триъгълник A1, B1, C1. И ето го доказателството. Така, това го махаме, за да не си личи. Казваме, разглеждаме триъгълник. Разглеждаме, може така, разглеждаме триъгълник M1, B1, C1 и триъгълник MBC. Какво ги разглеждаме тях? Ами, дадено ни е, че CM е равна на C1, M1. Това си го записвам едно, защото след малко ще ми трябва. Второто, което е дадено, е, че ъгъл BMC е равен на ъгъл B1, M1, C1. Тези два ъгъла са равни. И затова пишеме 2. А сега, за да намеря втора страна, евентуално ми трябва тази страна, за да имаме две страни и ъгъл между тях. Какво да направя за тази страна? Тя не ни е дадена, че е равна на другата, но тя е половината от равни страни. И това трябва да го запиша по някакъв начин. Не мога просто да си кажа, ами тия са равни. Трябва да докажа, че те са равни. Не се взима като даденост. И така, казваме AB е равна на A1, B1. CM и C1, M1 са медиани. Следователно, следователно, AM е равна на A1, M1. Как да напишем, че MB, всъщност, MB е равно на половината от AB. M1, B1 е равно на една втора A1, B1. И нали, понеже казахме, че тия двете са равни, следователно, MB е равна на M1, B1. И тук пишеме 3. И казваме, от 1, 2 и 3, това дали се вижда, следва, че триъгълник. Кои триъгълници гледаме? M1, B1, C1, M1, B1, C1 е еднакъв с триъгълник M, B, C. И сега малко трябва да ги сгъчкам нещата. Ще го кача горе. Запетайка. Това и това. Така е добре, мисля.
Двата триъгълника са еднакви. Това ли се търсеше в задачата? Не. Иска се да се намери, да се докаже, че двата големи триъгълника, ето тези двата големи триъгълника, те са равни, а не някакви си малки триъгълничета вътре. И това как ще стане сега? Ами значи, ние току-що, това, което направих, е, че доказах, че този триъгълник е еднакъв с този триъгълник, което значи, че техните елементи са еднакви. Съответно, мога да кажа, че тази страна C1, B1, следователно C1, B1 е равна на CB. И това ще му кръстиме 4, че може би ще ни трябва. Какво да направя с другото? Ами, този ъгъл също е равен на този, защото са елементи от еднакви триъгълници. Само че вие никога не си драскайте по чертежа, който ви е основният чертеж. Това ви е дадено. Това е само за четене. Не може да пишете върху него. И казвате също, тук към следва, ще ги изредиме, че ъгъл АЦБ е равен на ъгъл А1, С1, Б1. И това също го пише като 5. И казвам така. От 4, 5. И кое сега да видим? Значи, едното ми е, 4 ми е, че тази страна е равна на тази. 5 ми е, че този ъгъл е равен на този ъгъл. А, той това не се и отбелязва. Значи, понеже не се вижда курсора, казвам така. Тази страна да е равна на тази страна, но не се драска по чертежа, просто го отбелязвам. И този ъгъл да е равен на този ъгъл. Това са 4 и 5. Следователно, от 4 и 5 плюс AB равно на A1, B1, което къде го пише, къде го пише, къде го пише. Пише го в условието. И AB равно на A1, B1 следва, че триъгълник ABC е еднакъв с триъгълник A1, B1, C1 по първи признак. Какъв беше първи признак? Първи признак беше две страни и ъгъл между тях. Това е краткото название. Пълното название на първи признак е: имаме съответно равни в двата триъгълника, две страни и ъгъл между тях. Съответно равни в двата триъгълника. Имаме две страни и ъгъл между тях. Ето пример как такава задача да се запише и пример за това по какъв начин да разсъждаваме. Задачата беше: дадени бяха два триъгълника, които имаха една дадена страна, която е равна и в двата триъгълника, имаше пусната медиана към тази страна и тя беше равна в двата триъгълника и съответно имаше и ъгъл между медианата и страната, който ъгъл беше също съответно равен на другия ъгъл в другия триъгълник. Това беше дадено. Трябваше да се докаже, че двата триъгълника, големите, са еднакви. Тоест, от тук може да заключим, че когато имаме медиана към дадена страна, самата страна и ъгъл между медианата и страната, и ако те са съответно равни на друг триъгълник, то те са съответно равни. Но това не е признак за еднаквост. Нещо обърках, казах равни вместо еднаквост. Но няма значение. Това не е признак за еднаквост. Това е да го знаете и в последствие, ако го срещнете такъв тип шаблон, такъв модел на задача, да знаете как да я решите тази задача. Това беше всичко от мен. Аз се казвам Райчо Николов, учител по математика съм и вие гледате серията за еднакви триъгълници. Палец нагоре, палец надолу, коментар и ако не знаете какво да напишете в коментара, напишете еднакви триъгълници.